Добре. Здравейте хора на YouTube, аз съм Симо и днеска тук с мен е Давчо. Здравейте! Да, той поздравява всички, каквото мини и поздравява. Даже кучето ще поздрави. Майтапя са бе. Казва го за удоволствие. Така. И днеска почвам клипа, тъй като... почвам го по средата на мача ни. Какво стана току-що? Вау. Добре, нещо бъгна. Добре. Така. И както виждате, това е новата CS, Global Offensive. Добре, че го казах правилно, иначе стане големи лайна, като миналия клип. И защо се въртя в кръг? И... не. Добре, двама срещу един. Не е хубаво. С калашник съм. Не е проблем, чакай. Печелим! Ехе! Его евала хедшот получи момчето. Днеска сне... Дачо, коя дата сне днеска? 19. Да. Не сне 19. 10 бе, кол 19. Още не се свършили даскало, мразим го. 10 съжалявам. Дачо, кой ти любимия предмет на мен географията? И питаш изобразително. Да, Дачо е готин художник. Thank you. Thank you very much. Ама, че готино рисувам или просто съм готин? Готино рисуваш. И другото. Не, добре. Гледай ги бе, точно на спаунър трябваше да дойдете бе. Аз тук трябва да си купя бикодър. Аз вече те ще му викам бикодер. Не дикодер, ами бикодер. Викодер. Бипкащото нещо, как се нарича там, и аз не му знам името. И аз не му знам името, просто викам бипкащото нещо там. И аз бип. Ако някой си мисли, че не знаем бипкащото нещо, просто... Не се интересуваме общо казано толкова, че да търсим нещата, имената им за бипкащото нещо, тъй казано. Да. Някой си мисли, че сме цигани неграмотни. Не сме цигани, българи сме. Българи от Варна сме. И ако сам някой ме нарече цигани, ще получи куршум като някои терористи тук. Айде. Аз много обича да преувеличава, аз много обичам да играя лига. Общо казвам. Такива сме хора. Да. Човешко е. Чакай малко мънка. Да. Туф! Как го избухах то с мангал. I'm baby. Сега ще купя дигъл. Сега, ако някой... Да, гледайте сега ли един тест? Гледате ли го? Давчо! Да. Знаеш какво е дигъл? Никаква идея. Едно голямо и се държи в една ръка. Никаква идея. Давчо, знаеш ли какво е... Следващия клип ще играя... Какво да играя? Аз не знам. Майнкрафт. Не. Ще играя Unteared, не мога да кажа името. И играта е точно подобна на Майнкрафт, но е по-така да го нарека... Може да играеш такова... Ауто аз нямам, имам лоши спомени от нея, от клипове. Аз клиповете гледам редовно, изобщо не ме страх. Човек, тя не е точно страшна, как да ти го обясня. Тя не е страшна, тя е такава... Ти скачат изведнъж някак изненадващо. Мака ли се? Как се чува някакво 30 секунд и някакво пип. Да, сега че дойде. О май гад, сериозно бе. Хубаво чем на че ма стресна. Бъдекам се, никой не ма е стреснал, преувеличавам, дами и господа. Общо взето това беше от мене и ето красавеца, майнен. Това беше от тебе.
повече от мене. Сериозно ли? Толкова с кратък клип ли правиш? Колко да го правя? 10 минути.